В концерта на Държавния симфоничен оркестър в Шумен ще видим двама флейтисти в ролята на солисти, но по диригентството на диригентство лице, което също познава флейтата като инструмент. Това по-различна ситуация ли е? Ами не бих казала. Всички сме там с обичта си към музиката и нагласата да свирим пред публика. Така че флейтата само може да ни обедини, а не нещо различно. Познаваме и на Иванова и Божидар Мазев като част от оркестъра, сега обаче ще бъдат в едно ново амплуа на солисти. Как се справят в тази роля, когато прожекторите ще са концентрирани върху тях? Точно така, те са от сравнително скоро в оркестъра и много се радваме, че имаме такива млади хора като тях в Шумен и решихме да им дадем възможност да се изявят като солисти. Ще изпълнят един концерт за две флейти от Доменико Чимароза, който е много приятна музика. Те много добре се справят. Да предположим, че това е италиански композитор, ако следим по имената му. Да. Италиански композитор, пред класика би го определила. Общо взето, добре вървят репетициите. За тях е малко така непозната тази част от сцената, но много добре се справят и аз съм много щастлива, че организирахме такова нещо. А от какво има нужда един добър музикант, за да стане солист и да бъде прият добре от оркестъра? Ами, не е лесно да си солист, но когато застанеш отпред, нещата действително се променят и започваш повече да разсъждаваш върху самата музика, върху начина, по който я поднасяш. В нормалната ситуация всичко зависи от диригента, но когато си солист, фокусът е върху теб. И ти водиш. Понеже ти също си имала концерти като солист на флейта с този оркестър, по-лесно ли е сега вече да дирижираш оркестър, когато вече си минала и по пътя на солист с него? О, разбира се. Аз не само, че съм била солист, ами съм и свирила като оркестрант в оркестъра и това ми дава една много по-пълна представа за работата и за начина, по който е хубаво да се случват нещата. Понеже търсихте на няколко позиции музиканти, се сещам в края на миналия сезон, успяхте ли да откриете такива? Ами, искам и се да кажа, че има по-голям интерес, но за съжаление трудно се привличат в нашия град младите музиканти. На кои позиции все още търсите? Като цяло са малко музикантите вече в България. Ами, търсим предимно медни инструменти. Тромпети, корни, тромбон, но също и щрайхови. Всеки е добре дошъл. Да се обърнем и към програмата на концерта. Чухме, че ще чуем концерт за две флейти от Доменико Чамароза, но ще чуем и произведения на Грик, на Русини и на Вебер. Да, този път реших да е приятна и позната програмата. Грик е, бих казала, една приказка. Сюитите са по театралната пиеса Пергинт. Много са описателни, познати са на публиката и на оркестъра. По същия начин увертюрите и Оберон, и Пепеляшка също. Опитах се така да вляза в приказния свят и да е богат на образи концерта. Флейтата подходящ посредник ли е между точно това един симфоничен концерт и приказното начало? Ами да, разбира се, флейтата е вълшебната флейта. Всички знаем, а пък още повече две.